with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning. Good ball, the tension's so exciting. We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up if you love football. Inazuma 11. Inazuma, hey! Inazuma, here we go. Огнено торнадо! Танчо! Матчът беше завършен. Запаметете данните от симулацията. Матчът беше завършен. Запаметете данните от симулацията. Вероятност за победа 99,9%. Впечатляващи се, нали, сър? Тези играчи, създадени от училищната мощна компютърна система, са удивителни. Интересно. Много са реалистични за компютърна програма, нали? Тази програма анализира всеки един възможен детайл за нашите опоненти. Моите футболни киборги ще ви осигурят победата както в живота, така и в симулатора. Ще осигурят победата, а? Да победиш Реймон не е победа, а изтребване на хлебарки. Не би си го в главата, треньоре. Да, разбира се, сър. Аз ще ви помогна да ги заличите напълно, сър, дори онзите Блейз. Обещавам ви да го направя. Показното в Ривърбенк! Добре! Бързо! Дай наляво! Не спирайте да ги притискате! Добре! Не изпускайте от очи човека, когото покривате! О, еха! Но те стават все по-добри и по-добри! Ага, ако продължават все така, ще стигнат чак до края. Горящи мрак! Напоследък много хора идват да ни гледат, докато тренираме. Определено е така! Защо се бавите? Не спирайте, момчета! Ами не знам, може би сме ги спечелили. Кои по-точно? Феновете, кои други, Марк? Какво? Фенове! Наистина ли го мислиш? Поне сега съм доказал съществуването си. О, ей, погледнете, там има камера! Това може да се окаже проблем. Откарай ме до там. Супер! Смятате ли, че ще ни вземат интервю? Това ме кара да се чувствам зле. Може ли да отидат до тоалетната? Не, продължаваме нататък. Трябва да усъвършенстваме новите си атаки. Да! От днес упражняването на новите атаки е забранено. В какъв смисъл? Що за врели накипели са това? Няма да можем да печелим мачове без новите си супер ходове, не ли? Не забелязахте ли онези там? Кои онези? Имаш предвид феновете? Боя се, че това не са фенове. Те са шпиони от други училища.
И са тук, за да си водят записки за играта ни. Тези хора са шпиони! Ние сме непознатият отбор, който победи Кралската академия. Очакваше се да се случи, защото тренираме на открито. Има логика. Ако продължаваме да се упражняваме на открито, докато те ни наблюдават, ще издадем тайните на атаките на противниците си, нали? Напълно си права. Затова го забранявам. Не бива да позволяваме на опонентите да виждат тайните ни ходове. Добре, но без тези ходове как ще... Стига, Марк! Големите показни атаки не са всичко. Пасовете, отнемане на топката и стрелите. Има много други основни неща. Добре тогава. Ще тренираме на място, където никой не може да ни види. Ще се получи, нали? Къде ще намериш подобно място? Не знам, но по-добре да побързаме. Ей, футболни киборги! Защо и вие не шпионирате гимназия Реймон, както всички останали? Ти си капитанът на кралската, нали? Няма никакъв смисъл в това да ги шпионираме. Вече имаме данните за гимназия Реймон. Да не искате да ми кажете, че симулацията е идеална. Наистина изглежда добре, но тя е извлечена от данните, които вече имате. Аз мога да ви покажа нови неща, които не сте виждали. И защо ще го правиш? Защото искам да съм сигурен, че ще биете Реймон. Ключовият момент, който пропускате в симулациите, е тяхната... упоритост. Упоритост? Това ли са данните ти? Да. Не бих могъл да ви го обясня по по-добър начин. Ако ги погледате, ще го потвърдите. Ще видите. О, техният вратар Марк Еванс е най-упоритият от всички в отбора. Те са глуповати и упорити? Той е прав. Това го няма в нашата симулация. Там горе сигурно има стотици. Изглежда, че и днес няма да упражняваме важните си атаки. Играта не се основава само на тайни ходове. Просто излезте на терена и упражнявайте основното. Ще ми щупиш гръбнака. Опа, това е съжалявам. Ей, хора! Какви са унези камиони там горе? Добре. Ще тренираме на място, където никой не може да ни види. Така. Но къде ще намерим подобно място в този град? О, Нели, значи тук си се криела. Здрасти, татко. Тук ме нарича и председател, става ли? Не сме си у дома, малка Нели, нали? Какво правиш тук? Ти никога не идваш в училище. Искат да правят ремонт в някои от другите сгради и се налага да прегледам част от старите чертежи. И тъй като съм единственият, който знае къде са, ето ме тук. Председателю? О? Ако нямаш нищо против, мога да ти помогна. Това не е ли малко прекалено дори за шпиони? Да не би да го пуснат в някое телевизионно шоу? Това е сателитна чиния, всеки го вижда. Да не започват някаква война или нещо? Кои са тези хора? Следващите ви опоненти. Ние ще играем срещу тях? Те са от гимназия Промиване на мозъци. Създадох база данни. Ето, погледнете. Водя статистика за всеки отбор, срещу който има вероятност да играем. Реших, че може да ни е от полза. О, ето го и основният им нападател Нил Търнър. И вратаря им Томас Фелд. Той е много страшен. Значи те ще анализират всичко за нас, нали? Имам лошо предчувствие. Да продължаваме, хора. Време е за упражняване на изстрели. Благодаря за помощта, Нели. Стана по-бързо, отколкото си мислех. Да си починем малко, става ли? Добре звучи. Ще направя чай, след като свърша с този чертеж. Ей, погледни това. Какво откри? Какви за бога са тези големи кутии? Забравил съм за тях. Добре, следващият, хайде! Чуден шут, много добре. Кой е следващият? Какво правят те на терена ни? Тайм-аут! Починете си, приятели! Ти си капитанът на Промиване на мозъци.
В момента се натрапвате на тренировката ни. Напуснете! Чудя се, защо не упражнявате страшните си удари. Безсмислено е да не ги тренирате, наясно си. Ние вече знаем всичко за вашите звезди и за уменията, които имат. Оценихме вашия отбор с 3-. Имате 100% шанс да загубите от нас. Няма как да знаете, докато не играете срещу нас. Ние няма да играем. Ние ще ви смачкаме насекоми такива. Какво? Ние сме насекоми! Много лошо! Росите си пердаха! Престанете! Вземи си думите обратно. Как да ги взема? Те са истина. Казах ти, че няма да разберат молбата ми. Това е непростимо! Непростимо! Искате да видите страшните ни атаки? Тогава да играем сега! Всеки отбор има право на един изстрел. Резултатът зависи от това, кой ще улучи. Ясно? Не виждам смисъл от това глупаво съревнование. Не ме е грижа какво мислиш, но това няма да ви се размине. Кое да се размине? Обидата, която нанесохте на всички ни. Не ни става по-ясно за какво говориш. Какво не разбирате? Не може да ни обиждате, без да ни позволите да ви покажем колко сме добри. Искаш да докажеш уменията си количествено? Да, точно така. Сега разбирам. Да, и после стигнахме до някъде. Ще ги удавим и унизим, нали, приятели? Струва ми се, че това е много лоша идея. Хайде, Марк! Можеш да я спасиш, сигурен съм! Разчитаме на теб, капитане! Спокойно, ще се справя! Готов съм, когато кажеш. Давай! Огнено торнадо! Огнено торнадо! Ужас! Горящ юмрук! Току-що направи огнено торнадо. Стига! Откъде са се научили? Да ни гледат и да анализират статистиката е едно, но да копират ходовете ни е прекрачване на границата. Аз ще стрелям. Гледай да оцелиш. Изстреля я покрай него! Те ти откраднаха хода! Накарай ги да си платят! Да, Аксел, покажи им, че копието не може да бие оригинала. Разчитаме на теб! Калибриране на терена сега. Играчът мишена е номер 10, евентуална мощност 707. Точно както предвидих. Огнено торнадо! Енчо! Практическо потвърждение завършено. Какво е? Това не е ли Боби? Обаче защо още е облечен в екипа си? Това е много готино. Най-вероятно още тренира. Мислиш ли? Ами да. Да, точно така. Да, так му видях днешните данни. Добре. Играчите са в отлична форма.
Точно така, сър. Така че матчът определено ще протече както искате. Твоя работа е да се увериш, че те правят каквото им е наредено. Трябва да спечелят. Изпълнете плана. Тренер, подготовката вече е завършена. Добре. Синхронизирайте уредите си с най-новите данни и потвърдете позицията си. Сър! Според информацията от другите отбори, които са играли с гимназия промиване на мозъци, те запазват пълно спокойствие и играят с невероятна прецизност. 0-0-0. Някой някога вкарвал ли им е гол? Не и откакто Фелт е станал вратар. От тогава никой не е успявал да оцели вратата му и веднъж. Добре тогава. Ще се наложи ние да бъдем първите, нали така? Знам, че ще се справим. Сега не е моментът да се надъхваме, Марк. Не само, че могат да копират огнено торнадо, но също така могат и да го блокират. Цялото им перчене, че знаят абсолютно всичко за нас, се оказа истина. Предполагам, че знаят всичко и за драконово торнадо. Да, сигурно и за Иназума бомба също. Трябва да измислим план как да ги победим. Какво ще кажете да създадем нов изстрел? Помниш ли колко време ни отне да го направим миналия път? Освен това ще трябва да го отработваме в Ривербенк. И те ще разберат всичко за 0 време. Ей, хора, не ли иска веднага да ни види отвън? Какво става тук? Тя не извика отвън, а нея самата я няма. Това място е повече от плашещо. То е едно от 7-те чудеса на Реймон, знаете ли? Забранената врата. Какво? Преди много години точно на това място е изчезнал ученик. Според слуховете, който веднъж мине през тази врата, никога повече не се връща обратно. Добър ден на всички, събрали се. Заповядайте. А това е... Тайното място за тренировки на Иназума 11. Това е светлинният тренировачен център. Какво? Ти сериозно ли казваш, че Иназума 11 са тренирали тук? Да, вярно е. Но как изобщо си разбрала за това място? Открих го без да искам. О, това е светлинният тренировачен център на Иназума. Иназума 11 ли? Точно така. Бях чувал, че има таен подземен тренировачен център, само че мислих, че е разрушен преди много години. Те са създали много удивителни атаки тук. Сега можете да го превърнете в своя база и да тренирате колкото ви душа иска. Ага, може да го ползваме. Има го, така че по-добре се възползвайте. Ти сериозно ли? Страхотно! Благодаря ти много! Не се превъзнася и толкова, Марк. Просто не искам да загубите и да опетните репутацията на нашето училище. Това е. Дадено, Нели! Да! Това са велики новини! Заключване. Вратата е с времева ключалка. Няма да се отвори, докато не свършите с тренировката. Успех, момчета! Това място е много странно. Как изобщо ще упражняваме нещо? Залата е прекалено малка! Това е твърде опасно! Само продължавай да тичаш! Тук долу може и да изчезна завинаги. Как ще тренираме, когато това място се опитва да очисти всички ни? О, харесва ми! Хайде, давай ги! Ако Иназума 11 са тренирали тук, искам и аз! Ще бъде трудно, но ще ни изведе до едно ново ниво! Те ще се оправят ли там долу? Но какво изобщо става вътре? Не се безпокойте за тях. Ще излязат оттам като нов отбор, ако оцелеят, разбира се. Това е идеята на светлинния тренировачен център. Отваряне. Определено си помислих, че там ще си остана. Как са могли Иназума 11 да правят това всеки ден? О, Боже! Ще повикам линейка!
Спокойно! Ние се справихме! Направихме същото като тях и оцеляхме. Именно. А този урок сам по себе си е ценен. Да, имаме една седмица до мача. Да правим това всеки ден. И полудяли! Веднъж беше достатъчно. Не искам никога повече да минавам през този ужас. Дъждът е прекрасен. Денят на мача почти дойде. Охладете се, но да не настинете. Добре. Мисля, че казах, че няма да правя това пак. Денят на мача! Ама това наистина ли е футболен стадион? Кого го е грижа дали има антени? Футболът си е футбол, нали? Хайде! Да! О, това си ти. Може и да ни победихте миналия път, но това няма да се случи днес. И точка! Пресметнах шансовете ви да спечелите на този ден. Нима? И какви са те? Аз не бих задал този въпрос. Добре, матчът срещу гимназия Промиване на мозъци започна. Ще им покажем какво научихме в Светлинния тренировъчен център. Ха-ха! Жалко, че данните им са толкова стари. Следващия епизод на Иназума 11. Страховитите футболни киборги. Тази игра е забележителна. Преводач Вилма Карталска. Ролите озвучиха актьорите Вилма Карталска, Светослава Симеонова, Златина Тасева, Татяна Етимова, Кирил Бояджиев, Ненчо Балабанов, Иван Велчев, Камен Асенов, Петър Бонев, Иван Петков, Явор Караиванов, Явор Гигов, Росен Русев, Владимир Зомбори, Стефан Къшев, Христо Бони. Тон режисьори Цветелина Цветкова, Петър Пейков, Ясен Пенчев, Илиян Апостолов, Евгений Манев. Режисьор на дублажа Йоанна Микова. Епизодът е обработен в Доли Медиа Студио.